Повечето хора смятат, че мускулът на прасеца е само това, което виждате на повърхността. Но тук в долната част имаме ахилесовото сухожилие, което свързва не само гастрокнемиусът, който е двуглавият мускул на прасеца, но и по-дълбоко разположеният солеус. Голямата разлика в тренирането на тези мускули, и не съм сигурен дали всички го знаят това нещо, е положението на коляното по време на упражнение. За да натоварите гастрокнемиусът, трябва да изпълнявате упражненията с изпънати крака. Например, преса за пръстци на Смит машината с строго изпънат крак или повдигане на един крак, едно от най-добрите упражнения за развитие на двете главина на гастрокнемиуса. Изпълнението на упражнението с един крак позволява да забележите и коригирате мускулни дисбаланси. Може да промените позицията на стъпалото, леко навътре, навън или неутрално, за да натоварите различни части на мускула. За да работим върху солеуса, трябва да сгънем коляното и тогава да изпълним същото движение. Например, машина за седящи повдигане на пръсти или всяка версия на упражнението с сгънато коляно. Фокусирайте се върху негативната фаза, което значи бавен контрол при спускане. Добавете дълга изометрична фаза най-долу в упражнението и по този начин ще постигнете по-голяма сила, издържливост и пълноценно натоварване на мускулите на прасеца.